Здравейте, аз съм Иван Цукев от блога Cat Tiny и днес ще покажа един трик как да работим с чертежи, при които имаме претрупване на информацията или няколко обекта един върху друг. Сега примерът, който аз използвам, очевидно не е прекалено претрупан чертеж, но това е само един фрагмент, който ще ни покаже по-лесно ще ни помогне по-лесно да демонстрирам как може да избираме обекти, когато имаме няколко обекта един върху друг. Тук в случая имаме три линии една върху друга. Те даже не се виждат, че са три. Ще копирам тези обекти и с командата Move ще ги раздалеча, за да видиме всъщност, че тук имаме една червена, една зелена и една синя линия. Ако кликна тук, избирам цян линията, ако кликна тук избирам зелената, но как мога да избера червената, която е по-долу? По-старите ползватели на AutoCAD знаят, че има един трик с Shift и Space, т.е. когато аз си сложа мишката тук и задържа Shift и натисна Space, AutoCAD започва да ми избира различна линия. Т.е. ако аз тук искам да избера червената, ще натисна и мога да избера червената, съответно да пусна команда и да обработвам само червената. Ако искате, може да използвате този трик и той да ви е напълно достатъчен, когато има няколко обекта един върху друг, така че да може да избирате този, който ви е необходим, защото е доста досадно така да се мъчиме как да изберем обекта, когато има препокриващи се. В 2011 обаче дадаха един друг инструмент, който също така помага. Казва се Selection Cycling, пуска се с тази отметка долу или с бързия клавиш Ctrl-W. Виждате долу как се променя. Когато той е включен и натисна избора на линия, AutoCAD ми показва този прозорец, в който ми дава възможност аз да избирам която линия пожелая, малко по-лесно, отколкото с Shift и Space, както го направих това нещо. Тоест аз тук мога да натисна червената линия и поради някаква причина, ако искам да я обработвам, да я смена с друг цвят. Натискам Escape, отново натискам, за да покажа. По този начин може да избираме малко по-лесно обектите, когато има няколко препокриващи се обекта. Аз исках да покажа това и поради една друга причина. Много хора са си инсталирали новата версия, но не знаят за тази възможност и получавам страшно много запитвания какъв е този прозорец и как мога да го изключа. Сега, ако ви дразни всеки път, когато избирате линия да ви се показва това прозорче, просто го изключвате от тук и това няма да ви се показва. По същия начин, този прозорец, който е Quick Properties, се изключва от тази отметка тук. И сега вече, каквото и да избирате, няма да имате тези изкачащи прозорци. Като естествено по всяко време може да ги върнете и да работите с тях. Това е удобно при претрупани чертежи. Не го препоръчвам непрекъснато да седи включено, само когато ни потрябва и когато искаме да изберем нещо, може бързо да се включи и изключи с Ctrl-W. Но, както казах, една от основните причини, поради която правя този урок е страшно много хора просто ме питат какво се случва, какъв е този прозорец, който изкача, как да го изключа. Защото веднъж включен, много хора се дразнат, че им подскача този прозорец. Просто натискате тук и го изключвате, когато не ви трябва. Това е от мен в този бърз урок за AutoCAD. Ако искате да получавате AutoCAD уроци по имейл, елате на моя блог Cat Tiny и се запишете по имейл, където изпращам уроци по имейл.